ще ти видиш успех пак за Бойко Борисов и за ГЕРБ, така ли? Ами те никога няма да дадат тая власт. Дори да е под друга разцветка, пак герберите ще си управляват. И как ще по друга разцветка? Какво ще стане? Ще направят нова партия ли? Еми да. И пак ще бъде всичко по сценарий. Кой го дирижира сценария? Големия? Кой е големия? ББ. Всичко от него, той пише сценария. Ама той е пък... и него го управляват. Кой? Прави се на приятел на този президент, на този президент, а също време не осъзнава, че го предават. Че го използват. И за сметка на това, потърпев ще бъде неговия народ. Как го казваме неговия, все едно... Ние. Да, аз и в друго предаване съм казвала, Бойко Борисов стана по-известен от Христос, честно. Каза, че и него го управляват. Кой го управлява Бойко? Еми... Американците ли? Може да се каже. Хора, които са от други правителства. Тук Европа в България, и така. не от чужбина го управляват. От чужбина, да. Не, че точно го управляват, ами пускат му оферти, които не трябва да ги приема. Тоест, това е предателство. И то го знае много добре. За съжаление. Поне 5-6-7 човека горе-долу виждам как влизат в затвора. С ДПС какво ще стане? Да не го чувам това име. Защо? Не. Наистина ще има атентат срещу него. Атентат срещу Бойко Борисов? Да. Сериозно ли го говориш? Абсолютно. Втори Станишев, роден на... Що трябва да казваме датите ми? Те могат да му направят магия на човека, да утре да ритне камбаната. Еми да не си е казвал датата. Виж, аз не мога да си казвам датата. 5 май 66-та година. Той е телец като мен, погледни, значи. 05-05-966. 2 петици, 2 шестици. Това означава... 3 шестици. Така, това просто е като един вид като кодировка, а и не само това, ми и името му Стани шеф, да ме ти да бъдеш шеф. Така, повишение, трябва да си обърнем, между другото, внимание на здравите този човек. Той. И на нервите, да. Той много спокойно изглежда Станишев. Така, ама отвътре е бомба. Те всичките там, аз кога го казах още преди време, когато да се смъква правителството, че вътре в самото правителство ще изколят, се избесат, се избият, ще се изъдат. За какво? За властта? Естествено. За парите. За парите, не за властта. Така, и сега вече последното АЕЦ Белене, край. Така, повишение така за здравето и нервите. При него има загуби, причинени от подчинени. Тоест и там има не само подмолни такива, как да го кажа, дали ще намеря точната дума. Като предатели. Еми да, подмолни такива врагове, които му се правят на приятели, а същото време... Уж да му помогнат, да, те го прецакват. Точно така. Неуспешни начинания на този човек в момента и неблагоразумни постъпки. Моля ти се. Склонност към лъжи, измами, склонност към лъжи, измами, кражби, клевети и скандали. Склонност към кражби, да мек той да краде или него да го украдат? Това е той. Така, авантюризъм, суета, ненужни натоварвания. Обаче на него му е много необикновена съдбата. Той е на двете крайности. На възход и на падение. На положително и отрицателно, да. Мен пък ми изглежда много равновесен и много равен. Така изглежда. Запред на хората. Да. То това всичко много се владее. Естествено. Значи много има тренинг. Човек, който е в правителството, ако той не може да си владее емоциите и... Бойко не се владее. Той пък е другата крайност. Той е много емоционален. Такъв е. Това е за него. Заволен. Пилеене на сила и енергия. Ненужно натоварване, недобро здраве, неблагоразумни смели постъпки, спорове, искреността ни врагове го отряват с интриги, сигурност и предпазливост. Човек си е като Темина. Все е между шамарите. Волен, да. Много откровен. Те заради това хората затова го и харесва. Бил му се дигнал сега рейтинга много. Така. И той много прибързва, високо напрежение и сприхавост.
пречи на интересите на други или им бърка плановете. Силно защитено от външните сили. Забележи той преди време как с Капка ходеха при... Банка, не само при Вера Кочовска, да. Искам да те питам нещо само за Волен и за Капка. Аз си мисля, че докато беше с Капка, тя му влияше много положително и го дърпаше напред. Докато това младото момиче, с което е сега Деница, въпреки че той каза, че не са интимни, че не са заедно, но Капка е много с много добър енергиен щит. Действа му неблагоприятно, да. А Капка ли е жената за Волен според теб? Защото моето усещане е реално погледнато, единия се прикачва енергийно към другия и Волен краде от нея енергия. Така, казва се един вид, да не го казваме. Енергиен вампиризъм. Така, всеки втори е такъв. Значи, моето усещане, че той, ако е с Капка, ще продължи много в кариерата си. И ти ли си съгласна? Абсолютно. А тази Деница... Тя е много силна. Тя е енергийно е много заредена. И той може да черпи от него, докато стая Деница със секса си го умаломощава, изпива му силите мъжките и той вместо да дърпа напред в политическата си кариера, слиза надолу. Така, между другото, виж как говоря за Волен. Само да ти обясня. Защо дали ще дойде някога в горещ. Само да ти обясня. Това не съм го казвала. Харесвам го. Значи аз съм знаеш, Бойко и той на двете крайности. Но от двете жени, кои харесваш? Капка или Деница за Волен? Тройка си направят хората, бе. Живи и здрави да са. Пак казах пустотия. Виждам как очите ти ще го запалят. Виждам как ръцете ти ще го изгарят. Семейният живот как е сега? Семейният живот добре. Става хубава жена, как да не е добре? Ожени се за млада, хубава жена. Да, и това ме е притеснението. За сега сме хубави и млади и двамата, но аз по-бързо ще омачкам пижамата и какво ще правим, не знам. Вика ми, жено, дай да подпишем някакви документчета, че не се знае след време какво ще стане. Си падеш младо гадженце, някое лъвче, някои от тия новите модерни спортове, я ММА, я футболист, я нещо. И бате коца да изгори с всичко къде. И стар, грозен и беден тогава. Няма да е добре. Поне да си имам някоя... На дискотечка да ти остане. И заеми и всичко най-накрая. Да ти вземе бизнеса. И накрая жена ми да ми вземе всичко, да. Не. В кръга на шегата имам невероятна жена, която ме дари с най-голямото ми щастие. Моята дъщеря Джеджа ми става смешно, като си говориха в предварителния разговор. Дъщеря ми, която... Марш, тати! Марш! Тук стой ти! Ти няма... Дъща съм ти, баща ме, давам си живота за вас. Не спа по цели седмици. От 15 години съм спал, се вика. Ние накрая марш от тук, тати. И винаги така постяга да му ударим. Как ще удържа баща си в моето дете? Да и така, бе. Аз съм мъж на мама. Тя е мъж на майка си била. На колко е вече? На 3? 2 годинки и 3 месеца. Викаш, жена не е успявала до сега да ти се качи на главата, но дъщеря ти успя. И двете. И двете ми се качиха. Те са виждате деца, какво да ги правиш. Деца. За Волен говорихме, за Иван Костов. За Волен всичко ли каза? Виж, погледни да не сме забравили, че аз те прекъснах. Значи всички от неговия ранг от едно време, което са... Правителството не само, че е смъкнато, хората в момента искат затвора за тези политици, които са предали, които не са предали само, които са... Грозно е думата, нали? Които са предали, продали държавата майка. Това, че 89-та година някой беше казал викайте танковете. Петър Младенов. Да. Това означава, че сега просто това ще се случи. Ще дойдат танковете. Рано или късно това ще стане. Между другото има апаратури, които са големи колкото това студио, като една стая. 5 са. Едно в центъра на София, другите са 4-те по крещата на София. Излъчват вълни, които правят така, че мозъка на човек да бъде в едно полусънно състояние, да бъде като овца. Точно когато има такива протести под формата на и граждански такива, точно тогава пускат това облъчване. И то какво облъчва хората? Стават агресивни или да спят? Да се заспят. Кучетата бяха като неадекватни, само като ги погледнеш. Аз точно тогава снимах 2 предавания вечерта и сутринта.
аз бех като... Какво да ти кажа? А и моята епифиза бързо ги улавя тия неща. И разбираш, че облъчват в момента абсолютно. София. Само София или в други градове? За големите градове ги облъчват хората. Кой държи тия апарати за облъчване? Информацията ми е, че всичко това идва от Америка. Един вид ти ще бъдеш като овца. Не визирам себе си, а населението. Да. Вие не трябва да дигате бойкоти. Защо искат американците да ни командват? Американците не осъзнават, че нас 500 години турците са ни били клали. И искат тук за 100 години да вземат да ни оберат държавата. Окей. Вие обрахте тая държава. От нея почти нищо не остана. Но не може да вземете духа на хората. Преди сметка, че това 600 години, реално погледнато, човешки дух няма как да се пречупи. Тези граждански сега стачки и всичко това, което се случва, и това облъчване, хората вече в България, един вид са вакцинираните, те получават имунитет към тия вълни. Да, и дори да ни облъчват, няма да ни... Не, ние вече сме като плъховете станали и да ме облъчваш, нищо не мога да направиш. А Бойко Борисов знае ли, че ни облъчват с тия апаратури? Всичко се знае от всеки един от правителството. Защо разрешават да ни облъчват? Аз съм против, не искам да ме облъчват. Никой не иска.